Да passam e passam na conjunta. Ама за каква защо живеем на този свет? Да се бъркат с тебе или с някой друг мине. Ти въобще нещо направили мисля за отчаяние. Ти не вкажа най-големата, къде кажа, земята знае. Чекай момента. Че да си без родителя е много кофта живот. И се свършва на пенсия от чистото 30 лева. И плюс там някакви добавки. Тая 100 лева. Не, 500 лева. И как ги проводиш шибането евро, какво са 250. Как да се живи? И като има душмана на главата, така се живота. Хубаво няма да стане. Да. Не мога да се стигна до улица Завет. Там. На тъмно и на студено. Друг начин не бъда. Такъв. Да нататък си името аз. Друго да какво. Да какво има да се старя да живее. Да нищо да ги хора. А вие дето са прати на много жители, да нам качвентата помада. Да. Малко е чал, докато ме дойде някой друга му да удута. Да сега лека вечер.